Здравейте, пак съм аз, Красимир Николов. Гледам днеска някакви коментари пак по това по казуса с Симон Милков, че видиш ли днеска го били пускали, не че го били пускали, ми стичало на това на времето на съда, в което може да обжалва и прокуратурата, фактически. И видиш ли, хората да не били се събирали заедно, да не били правили протести, да не скандирали, видиш ли. Какви са тия коментари, бе, брат? Какви са тия коментари, бе? Вие малко в тая глава имате ли нещо, бе? Как може, бе? Как може, бе? Ами, че ако искам, аз ако съм в България, ако искам, всеки ден ще съм навънка, всеки ден ще скандирам, ще си правя каквото си пожелая в рамките на закона. В рамките на закона обаче. Да не са били хората събирали. Един Ферман написал една в групата Ангелите на Симо. Видиш ли, да не са, да били тихички, да не са били. Я малко, бе. Тук човека много ясно, че трябва да бъдат хората шумни, да бъдат заедно, така трябва да бъдат хората. Един умрук да са заедно, да са силни, да са да се чува тяхната, как да кажа, гражданска гледна точка, а не да си мълчат, пак тихичко, да не стане някой бела. Ви, то мозък нещо. Работи ли ви, бе? Аз като казах, че народът е мърша, ама най-голямата мърша. Може ли такива работи, бе? Да, ще се излиза, ще се протестира. Дори да е под домашен арест. Той е под арест. Той е задържан. Естествено, че ще се протестира. Независимо дали в тях си, той е под домашен арест. Това означава, че той е задържан. Край. Той не може да излезе от пътната врата навънка. Ако има двор, само в двора може да стои. Дори в двора не може да стои. В двора ако не го види някой. Го види някой от комшиите, ще го изпеят на полицаите и влиза си пак вътре. Пак в ареста влиза. И то докато му тече там делото. Разбирате ли за какво става въпрос? Било голяма победа. Каква победа е, бе? Той каква победа е, бе? Само да кажеш на някой си, ама чака малко, няма да губя за някаква неправомерна глоба. Няма да губя с 30 000 лева, ще губя с 27 000 лева. Той е същата работа, нали? Се ти в газа, брат, се в газа. Дали си по домашен арест, дали си в ареста, то същата работа, брат. Само си вкъщи ти е малко по-леко. Ама пак ти в газа, нали? Пак се обвиняем. Какво правим? Някои хора като пишат, като си пускат коментарите и постовите, не мислят какво пишат изобщо, нали? Мама му мръсна, то народ, то глупав народ, докато не му уври в главата, че трябва всеки ден да отстоява гражданските си права,
конституционните си права. И докато не се научи този народ да е така заедно, това не е народ за мене. Не е народ за мене. Ти не може аз пуснах 4-5 видеа и после 20 коментара да ми пишете: бил съм буклук, бил съм помярите се преброиха, такива работи. Я да видим на някой от вас да убият детето така, по този начин. Какво ще стане, бе? Аджаба, какво ще стане, бе? По какъв начин вие ще реагирате, бе? И че съм правил видеа, ще правя, колкото си пожелая. Всеки ден ще пускам по 8 видеа. Да видим какво ще стане. Какво ще стане? Кой може на мен да ми затвори устата? Някой от България да може да ми затвори устата, бе, брат. Затворете ми устата на мен. Айде, затвори. Ела ми затвори устата. Как? Аз не живея в България. Да. Не съм в България. Аз съм в Европа, в Европейския съюз. В една от страните, която е създателка на Европейския съюз. Ела ма хвани, ела ма приби, И ако те намеря кой си, знаеш какво ще се стане? Знаеш какво ще се случи? Само да имам доказателства. Ако нещо такова случи за мене, знаеш какво ще стане? И България ще плаща, и ти ще плащаш, и вие ще плащате, които правите, ако направите така глупост мене. До живот ще плащате. До живот, значи до 33-то коляно ще плащате. Ако нещо на мен така се случи с мене. Майка ви мръсна. Не вале срам, бе. Не вале срам човека. Човека се застъпи и се блъсна челно с шефа на маслобойната в Попове. Он я прави по 50-60 милиона минимум на година. Само от маслобойната в Попов. А той има участие в 45 фирми минимум. Жена му и тя има участие в фирми. Той е чисти на година 80 милиона лева. Чисти. Минимум. Така белите пари. Черните пари му идват. И нашите. Той такъв. Я малко, брат. Вие тъпата тиква, какво правите, бе? Мислите, бе. Мислете малко, брат. Мислете малко с тази глава, бе, брат. Тези глави не са ви дадени само за окраса, бе. Не вале срам, бе. Ай, затварям пак, че ако почна да говоря, сигурно видеото ще стане не 28 минути, ами ще стане 1128 минути. Ще ми замини и меморите на това, на целият телефон ще ми замини меморите. Майка ви проста, бе. Както каза ми тук на запад. Хубава работа, ама българска, брат. Пак нещо да стане. Пак нещо да се осерат. Срах са наметеното, бе. Не валя срам, ме. Буклуци.